или не е свирил. Ние с този ферплей къде ще стигнем? Ти си отбора, който играе ферплей. Вижте сега, ние не сме си поставили за самоцел да вземем титлата и да си я купим или да го направим на всяка цена. От там нататък това ни е идеята. Да си играем на нашия футбол, пък някой ден ще стигнем до някъде. Свършиха ли шампионските амбиции с тази една точка? Не, ние винаги играем за победа. А дали ще станем шампиони, няма да станем шампиони, ще се види във времето. Нали? Сега има още 6-7 кръга. Отбора игра винаги за победа. Къде ще стигне, дали ще е първи, втори, трети или четвърти, всичко си зависи от отбора. Ние каквото трябва сме направили като ръководство в наша страна, да се чувстват комфортно и да мислят само за футбол. Изглеждате разочарован. На съдята ли е причината за това? Не. Не мога да кажа, че съдята е причината. Комплексни са. В крайна сметка играем, не вкарваме. На мен лично ми харесва нашата игра. Особено на моменти, много комбинативна, красива. Просто хората усещам, че я харесват и виждат, че пълниме стадиона. Така че явно нещо Господ не е с нас. Чуха се много сериозни претенции от лагера на Литекс и към съдията, които бяха насочени съответно към Лудогорец, че едва ли не съдиите помагат на Лудогорец. Аз като гледам просто по време колко картони им спестиха, ходеха само да им говорят, на Марселино ще му щупи един кръг, в Англия или в Германия да са го изгонили с директен червен картон. Не знам какви са им претенциите. Така че те, ако не им помагат съдите, те няма как да направят матч, така че нормално да имат претенции. Без да искате, като че ли помогнахте на ЦСК? Това равенство. Улеснихте им задачата. ЦСК явно имат късмет. Така че една година един отбор има късмет, друга година друг. Нормално. Означава ли това, че се съсредоточавате изцяло силите си към спечелването на купата на България? Не, ние не се съсредоточаваме в нищо. Ние играем всеки един матч за победа. Ще го видите до края. Това от самото начало го демонстрираме, независимо дали сме домакини, гости, дали играем срещу отбор от челото на таблицата или от края на таблицата. Играем за победа и играем атакуващ офанзивен футбол, който гледа нашата игра, мисля, че може да го признае.